Днес имаше една конференция ваша с Световната банка за така нареченото ранно детско развитие. Да кажете какви са препоръките, преди да отидем към голямата тема за социалното предприемачество и особено това, което сигурно интересува много от зрителите за реформата за осиновяването на българчетата. Световната банка какво казва? Днес всъщност се отчетоха резултатите от един съвместен проект на Министерство на труда и социалната политика и Световна банка по темата ранно детско развитие. Това е един много важен и сериозен проект, тъй като в рамките на неговото изпълнение 66 общини развиха различни видове социални услуги. Над 30 000 семейства имаха възможност да използват тези услуги. Какво? И почти 1800 социални работници, психолози и други намериха своето работно място. Социалните услуги са от най-различен характер. Консултативни, информационни, работа с деца с увреждания, работа с деца, които се намират в родителски конфликт, възможности за децата да посещават ясли и детски градини, тъй като се счита, че инвестицията в ранното детско развитие от 0 до 7 години е може би една от най-смислените инвестиции, които една държава може да направи. Просто защото това благоприятства децата да могат, по-лесно да се социализират, по-лесно да не бъдат изхвърлени зад борда още от началото. Да усвояват учебния материал, съответно да стават по-грамотни и с по-големи възможности за реализация. И това е особено важно за бедните семейства, защото по този начин би могло да се прекъсне този порочен кръг, бедността да се предава през поколения. Може би голяма част от зрителите ви познават и вие сте била в това студио в друго си качество. Как Деница Сачева беше председателка на фундацията Intel Day и се занимавате много с социална дейност, за бежанците съм ви включил безброй пъти да говорите. Как е като мине човек от другата страна на барикадата? Все пак влизате в държавна структура. В съдържателен план аз съм си същата, защото правя това, което съм правила през последните 18 години. Когато си от страната на държавата, разбира се, е много изключително отговорно, защото всички имат много високи очаквания и погледите са вперени в теб. Но пък от друга страна и възможностите за това да се променя средата и да се променя законодателството са, разбира се, не става ли бавно? Не става ли бавно? Това исках да разбера вие, когато сте отвън, Менда Стоянова това казваше сега. Едно е да се дават съвети, когато човек е специалист и философски поглежда към някаква тема. Друго е, когато е вътре в управлението. Та, не са ли бавни за вас темповете на промяната? В известен смисъл да, но от друга страна темповете на промяната винаги зависят и от качеството на хората, които се намират вътре. Така че в този смисъл, когато отвън и отвътре има единодействие, има съмишленечество, т.е. върви се в една посока, това ускорява темповете. Социалното предприемачество, това много странно звучи като термин. Ами не знам защо звучи странно, то отдавна съществува в България. Между другото има над 4000 фирми, които са регистрирани. Това са всъщност юридически лица с нестопанска цел, които имат търговска дейност и така наречените нефинансови предприятия, които са може би около 1500. И това са хора, които се занимават с най-различни неща, включително дава се възможност за работа на хора с увреждания, на самотни майки, на многодетни майки. Между другото, значителна част от тях се занимават с иновации, правят например много и разнообразни неща, например различни софтуери, таблети, да речем, за незрящи. Много какво тогава искате да... Видове... Ако нещата вървят явно добре, какво искате да промените? Не, напротив, не да се променя, а по-скоро да се стимулира социалното предприемачество, защото това е форма на заетост за много хора, които не могат да намерят своята реализация в изцяло чисто пазарен, конкурентен пазар на труда, поради простата причина, че са в някакъв тип невъзможност да бъдат в тази динамика, в която изисква абсолютно конкурентния пазар. А от друга страна, социалните предприятия са и възможност за малки и средния бизнес, възможности за семейен бизнес, възможности за такъв тип инициативи, които дават възможност да се инвестира обратно в обществото. Принципът е такъв, че тези предприятия не работят за печалба, а имат ангажимент да инвестират печалбата в заниманията, с които се
имат. Стигаме до гвоздея в някакъв смисъл на програмата. Реформата за осиновяването. Всеки в България знае колко, какъв е мъчителен буквално този път на осиновяването. Какво искате да направите? Защото имате и критици, които казват, о, това ще доведе до не знам какви отрицателни ефекти, но така или иначе впечатленията на хората са, че процесът е труден. Аз искам да ви кажа с 2-3 изречения нещо по-общо и оттам да отидем до осиновяването, защото това общо нещо има значение за всички други теми, по които бихме говорили. А това е, че погрешно социалната политика се разбира като политика, която е само за бедните, онеправданите, за хората, които по някакъв начин са неуспели или неуспешни, или имат някакви такива адаптационни проблеми. Социалната политика е за всички и същото важи и за децата. Политиката за децата също е за всички деца. Затова е много важна нова философия, която екипа на Социалното министерство иска да въведе, защото всички тези социални услуги, които се изграждат, включително и тези с проекта на Световна банка, трябва да бъдат достъпни за всички деца. Оттам вече, говорейки за голямата тема за децата, трябва да признаем, че в българското общество децата са обект на страшно много предразсъдъци. Както мотивацията за това, защо имаш дете, защо... Какво значи да имаш дете, което да не е от твоя плът и кръв и така нататък. Така че на първо място големия проблем по темата осиновявания, това са точно тези митове, предразсъдъци, страха от това да имаш, да даряваш любов на дете, което не излиза от твоята плът и кръв. Така че това е една от основните теми, по които искаме да работим от гледна точка на промяна на начина. Какво на искате да промените, госпожо Сачева? Иначе, що се отнася до процедурите конкретно, на първо място това, което искаме да предложим, е много повече услуги за самите кандидат-осиновители преди процеса на осиновяване. Услуги, в смисъл подготовка или помощ? Подготовка, обучение, консултации, информация, психологическа подкрепа, работа с разширеното семейство, защото понякога кандидат-осиновителите имат и такъв проблем, т.е. да речем майката иска да осинови, но примерно свекър и свекърва или пък близки роднини. А това ли означава разширеното семейство? Да, това означава разширеното семейство, защото понякога то също има много сериозна роля в крайна сметка. Какво искате да промените, примерно? Какво от сега съществуващо? Дайте поне два примера. Да, най-големия пример, разбира се, е отпадането на 28 регионални съвета по осиновяване, обединяването им в един национален съвет за осиновяване, който да може да осигури много повече обективност, прозрачност и много по-добра и по-качествена услуга от гледна точка на насочване на най-подходящите родители за съответното дете. Това е едното. Другото, казах ви вече, обучението и подготовката. В момента кандидат-осиновителите трябва да преминат задължително обучение, което от различните доставчици се предоставя между 2 и 4 дни, но общото мнение е, че това обучение е крайно недостатъчно и хората всъщност не успяват да получат цялата информация, от която имат нужда. А психологическата подкрепа също е много важна и, разбира се, процеса след осиновяването, защото тогава има ли стрес? Системата вече спира до там. Тоест, след като един човек осинови дете, най-много да има една или две срещи с социалния си работник, но на практика не знае от там. А какви са добрите практики? Нали, да не говорим за Швеция и Канада. Добрите практики са да има възможност за такъв тип след осиновителни консултации, информация, работа, например, ако детето има някакви адаптационни проблеми, работа с логопед, общностни центрове, в които може друга да намери подкрепа. Друга съществена промяна? И как отговаряте на критиците си? В момента все още ние не сме представили точните текстове, с които искаме да променим семейния кодекс и закона за закрила на детето, така че критиците на този етап са по-скоро в философските измерения, но трябва да се има предвид, че в рамките на Министерство на труда и социалната политика работят хора, които имат много богат опит с нормативни документи и с нормативна база. Много, така че знаят за какво става въпрос. Много детално работим с гражданските организации. В това отношение самата аз съм осиновител и имам личен опит и смятам, че желанието... Благодаря ви, да че го казвате. Аз не исках да го кажа. Какво е усещането? Чудесно е. Чудесно е просто защото човек, пак казах, мотивацията за това един човек да има дете трябва да бъде на първо място желанието да дава. За съжаление, много хора, които искат да имат дете, просто защото така е редно, защото обществото очаква така, защото
едва ли не е добре за една жена да няма дете. Това са стигми и предразсъдъци, които между другото белязват много други процеси в българското общество. Грешните ни разбирания за това, защо ние се събираме да живеем с някого заедно и защо трябва да бъдем родители, водят и до много грешни разбирания за много други концепции. Накрая, до тук заместник социалната министърка, едно изречение на бившата шефка на Intelday. Митовете, стигмите за бежанците в Европа, какво става? Забелязвате ли как спря тази тема? Означава, че няма проблеми, че не се говори за това или че просто страховете бяха прекалени? И така да завършим. Страховете, може би, в някаква степен бяха прекалени, но от друга страна има и обективни промени в момента в миграционния поток. Той не е спрял, не е намалял, обаче се трансформира постоянно. И според мен законодателството и съответно институциите не могат толкова бързо да следват очевидно промените на този миграционен поток. В момента, тъй като бяхме на тема деца, в момента една от основните теми наистина е това, че в новия поток от бежанци има много повече непридружени деца. За момента, и въпросът е какво става с тях? В Европейския съюз те са около 7000 в момента. Въпросът е защо има такъв приток в момента на толкова много непридружени деца и разбира се какво става с тях. Отговорът? Няма все още ясен отговор защо е така, но действително това се наблюдава като тенденция. Различни са разбиранията, може би заради това, че в момента родителите смятат, че децата по-добре ще бъдат приети от европейските граждани, че по-лесно ще могат да се интегрират и оттам да съответно да изтеглят семейството. Понякога става въпрос за чисто финансови причини, просто нямат възможност да платят за цялото семейство и решават да спасят само детето. Много ви благодаря. Деница Сачева, заместник социален министър.